Хора, здравейте! Аз съм Gaming Pro и ще направим още една нова поредица на Notority. Ако тази игра я знаете, тук трябва да обираме банки, такива неща. И да, именно сега ще ви разкажа именно как се играе. Именно тук трябва да обирам банки и да внимавам да не ме видят, да стрелям по камери и други такива неща. Именно сега ще видите как се играе. Хора, имам малко хрема, извинявам се. Имам малко хрема. Именно, да, не. Туториал. Макар че тая игра съм я играл адски много време, но не искам да играя туториал, но добре, хора. Alright, this training sim's gonna be a nice, easy banquet. Let's start by heading inside. Да. Моя грешка. Да, именно в момента, извинявам се, играта ми зарежда малко бавно, именно сега ще направя туториала за вас. Както и ще... Да. И ще дойде полиция, хора. Значи сега, тук какво имам за обиране? Чакайте да видя. Не. Не бе, какво правиш? Да, хора, в момента... Не. Добре, ти що не ме виждаш? Да. В момента тук трябва да се стрелям. Хора, да. И в момента полицията идва. Да, хора, в момента сега това е туториала. Както идвате, полицията идва. Не трябва да убивам невинни, защото... Да. И в момента, хора, както идвате, тази трябва да я съборя на земята. И както идвате, хора, готово. Вземам картата. Както идвате, полицията вече идва. Да, хора, в момента полицията идва. Аз много пъти съм играл тази игра. Да. И както идвате в момента, ето тук вземам това. И в момента, хора, вземам това и отключвам този сейф. В момента това го таковам на сейфа. И в момента идва полиция. Да, в момента вижте. Тук има един таймер, който след малко ще... Както ето в момента е счупен. И в момента трябва да го поправя. Така, в момента как ремастрират полиция. Да, в момента ще взема парите. Дай парите. И както виждате в момента, хора, да. Крещи ме. Аре, май го си чудо от тук, бе. Перфект. Къде е? Ау. Хора, ударен съм. Добре. Значи в момента трябва да... Това е робот. Хора, нямам хилът. Умри, бе! Бос такъв. Давай. И в момента, както ето, хора, измъквам се. Обаче, това в момента няма как да го таковам. Затова трябва да мина от друга страна. I know, shut up! Бот? Брат, аз се събуждаш, бе. Извинявам се. Айде, хора, тръгваме си. Да. Ето, това беше туториала. Ето, хора. Туториалът е минат. Да. Да, туториалът е минат. На другите карти ще игра сам, а това ще ми стане много по-трудно. Както ето в момента се връщам в менюто
И това нещо става много трудно. А не знам как се справям сам. Защото съм в тази игра бая нацепен. Както и в момента се връщам в менюто и в момента ще избера карта, която е наистина много трудна. А именно сега ще видите коя карта ще избера. Благодаря, не ми трябва тези неща. А именно ще играя Shadow Raid. Това е една от най-бъгалата карта в цялата игра. В цялата моторица, така да кажем. Цялата Roblox игра направо. И да, хора. Това мога да махнеш от екрана ми. И да, хора. В момента тук наистина е много трудно. Защото ако ме видят, те няма да дойде полиция. Директно имам около една минута таймер и трябва да събера 3 турби. Или ги събирам, или умирам. Да. А в момента от тук няма да влизам. Защото от тук има много гардове, които не трябва да ме виждат. Защото тук автоматично ми слага маската. И да. Да, вижте какво пише. Съберете 3 турби с лут. Събери 3 турби, да, и се измъкни. Сега тук ще набия малко демидж. Това го махам. И извинявам се малко да съм, не мога. Тук има гард. А сега трябва да отговоря по ето тази радиостанция, защото ще ме разберат много бързо. Да, в момента имам 4 pages left. И те като не свършат, стане са много трудни. Да, останах с 3. В момента то ще го прибера и ще го фърля в морето. За абсолютно никой да не ме усети. Да. Именно ей тук долу го фърлям. И тук както имам две опции. Да разбия вратата или да я локпикна. Ще я локпикна, защото тук тя... Хора, изнам се. Хора... И да, хора. Абе, не говори по телефона, моля те! Криси! Хора, това няма как да стане. Добре. Усетихте ме? Добре. Браво. Добре, приятел, мръдността сега не ми занимава с вас, бе. Отварям. Колкото се може по-бързо в момента това го правя. Добре, има кола. Прибирам. Хора, извинявам се, няма да говоря толкова много, защото в момента съм паника съм. Добре, една турба. Дайте, бързо. Мръдите ще го убие, иначе. Шарап! Кой има тука? О, ма гощи, кой има? Добре, хора. Кой има бута? Тази кола тежи. Отварям, хора, може и да има някакъв шанс. Не бе! Хора, трябва да има някакъв шанс, няма как. Кой има вътре? Перфект, хора, перфект. Але, давай. Не! Не, хора! Мамка му, хора! Провалих се! Аре, хора, това не е възможно да си сам и да го направиш това нещо. Play again. Не ме интересува. Това път ще мина по най-трудния път, обаче...
Ви бъзикате ли се в момента с мене? Това беше една огромна шега. Не се бъзикам. Това беше една огромна шега беше това. Нищо ме хвърли тук. Не ме интересува. Минавам по най-опасния и гадния и disgusting път, от който ще мина. Но не ме интересува. Ще мина оттам. Оттам ще взема всичко нужно. Обаче, знаете ли какъв е гадният проблем? Че има много гардове и има много невинни, които веднага ще се обадят по телефона. И веднага полицията ще дойде. Добре, тук няма ли изява как е на Extreme? На Nightmare 4 милиона. Някой друг път, хора. Ако искате някой друг път да играем и да направим поредица на тази игра, говорете. Хора, днес в момента си нямам представа колко гардове ще има, какво ще има и нямам с представа. Макар че тази игра съм я играл много пъти с приятел. И... Така, натискам старт и почвам. Не знам какво ще се случи, ама стига се намаля, брат. Айде, в момента, както е, автоматично ще ми сложим аз. Да, не съм натиснал нищо. Да! Както видите, виждаме вече. Трябва да изчакам да се махне тогава. Ама защо? Защо има толкова много? Чакай малко. Хора, извиня... Омага. Мой! Какво правиш? Мой! Ти тъпли си! Стига танцува! Моя танцува. Добре, това е ето там, те са там двамата. О, хора, добре! Справих се добре. Да, справих се, хора, добре. Една турба. Нека да се опитаме да отидем за втора. Така, къде сте? Ето, в момента както ете, той е ето тук. А тук отвънка има. Кой ме видя? О, не, хора, това ще е наистина много трудно и се възкам. О, трябва да се апгрейда някои скилове, не се възкам. Докъде му са... Хора, не ме интересува, влизам от задния вход. Влизам от задния вход. Това гард е? Добре, не е. Влизам през задния вход. Ау. Добре, всеки път като трябва да влизам през тази гра си правя всеки влизане на гард. Много добре. Не, закъсня. Отговаря му. Айре. Бум, готово. Идвай. Уличката яка вече. Аре, влизай там. Събъдзик. Казах ти, влизай долу в морето. Значи, хора, не ме интересува. Да, издарах шум. Издарах шум. Оп. Отговарям. И ще остана само с 2. Да. Отговорих. Вземам го. Да, не мога да тичам с него. Идвай тук. Аре. Ай, трябва накрая да успеем.
Камера. Няма. Отгоре дали ще дойдат, не знам. Ей, гард. Значи сега, оня седи ето там, където в момента показвам с ето. Омага. Ето то няма как да го убия, защото и други ще дойдат. Аре, брат, мани са трябва тя взема оня лутей там. Ей, тя сините, ето и сините жълто, виждате ли го? Ей, там има един хубав лут. Сега ще отиш. Окей. Този гард. Хора, почти ме видя. Значи на къде идваш? В момента хора се нямам Охо! Ето го, виждате ли го? Ей, там седи. Ама не знам как да го махна там. What? Добре, усетихте ме, радвайте се. Ба, ти умри, бе! Аре, добре, радвайте се. Къде е то шибаня кролбър? Аре, брат, нямам никакво време, тази игра е нереална, бе. Стреляйте, ма да... Гледайте, какво става тук? Ти ще ме оставите ли да ме ръчи, помисля след малко. Майцо, губите ми в цялото време, бе. Нямам броя, не мога да ми направите нищо. Абе, ти такъв гарен гард, мани се тук. Сега на къде съм? Навънка ли съм? Да. Дай, бързо. Те ще ги съберат тези две турби, бе. Има една минута. Ама сейф. Давайте, хора. Хора, вярвам, че ще успеем. Видеото става доста дълго. Адка бот спрашва, не са злата. Плиз, тук няма някакви пари, моля те! Няма време! I'm dead! Okay, thank you so much, I love you so much. Бро, бързо отвори го това нещо. Айде, чао. Омага. Мой, стига скача! Хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате още подобни видеа на тази игра, просто щупете лайк бутона и се абонирайте за канала. Тази игра, хора, наистина просто си прави шега с мене. Надявам се видеото да ви е харесало. Чао!